Уважаеми дами и господа, нека да си кажа последното, тъй като се забравих мисълта. Последната ми компютърна игра, то няма да е само за днеска. Шиометърна вълна, спрямо аз чувам, ти чуеш, после ще обявя след и нещо. Пет версии, пет компютърни игри с продължението. Та кои са замесени там? От полицията, военни, бивши, настоящи, поръчки. Мога да ви кажа, че валутата и парите ще бъдат измислени, но те са свързани с банката. Да го знаете и това нещо. Знам ли сте го знаете, стане точно по-ръчно. Но естествено мога да си купите за 40 до 50 долара компютърна игра от мене. Не е проблем, малко по-късно. Всичко добро е пожелано за наследството ли. Нямам и номера с лекарствата, с здравеопазването, но нека да ви кажа следното нещо. Дали вътрешните министри добре си кореспондират с здравеопазването и с Министерството на правосъдието и Министерството на отбраната, защото аз акрирам другите министерства, те са с сотъджи и охрани. Така. Тъй като военните и полицията разполагат с повече, не знам дали компютърна игра, сотъджиите се обвиняват срещу с мен, заедно с охраните другите министерства от другите държави в България и възмазвам. Защо ли? Защото това е един от сценариите от 5 компютърни игри. Всичко добро е пожелавам. Станаха 10. 10 къде сте ми пръста или 400 до 500 долара. Или не е лесно? Това е за 10 човека. Мисли, че е лесно пазара. Тук още безплатно 0.